Смятам, че доста неприятна ситуация, предвид това, че беше едно дерби, което се чакаше с голям интерес от, може би, цяла България и хората, които бяха дошли на стадиона и тези при телевизорите. Смятам, че ако ръководство на Литекс види ситуацията наистина, примерно пригледа ситуациите, които са на запис, ще срамуват поведението си и начина, по който изкараха отбора. Ще аз не мога да гадая, не съм следовател да знам, примерно, дали са направили нещо нарочно или не са. В крайна сметка, съдята в двете ситуации, които имаше дуспът и червения картон, и преди това червения картон, който беше на Йонсен, съдята реагира правилно. Тук нататък има съдийска комисия, която да решава дали рефера е свирил правилно или не. Но е недопустимо отбор като Литекс, който дълги години държи едно добро ниво и може би един от водещите отбори, по този начин да напуска терена. Не приемам такива неща. Ако ръководство на Литекс има проблем, то е проблем с футболистите, които нямат дисциплина и си мисля, че са някакъв боксов матч, а не на футболен. Първо има Господ, Левски е чист пред съвестта си. Смятам, че ние достатъчно казахме след матча с Ловеч положенията, които имаше, отменения гол, двата картона, които се дадоха на Денуари на Живко Миланов. Не обвинявам никой, казвам съдиите, съдийската комисия да се обърне внимание на съдиите, защото в втория дял на полусезона мачовете ще бъдат с много по-голям заряд, отколкото сега, и вече отборите примерно няма на къде да губят точки, нямат право да губят точки и всеки един матч ще бъде доста напрегнат. И ако тези съди продължават по същия начин, може би ще виждаме и други отбори, които ще напускат терена. Затова съди трябва да бъдат безпристрастни, да дават едно добро ниво. Смятам, че днес съдят се справи добре, без да му бъде адвокат. Но да не се повтарям или потретвам, недопустимо е отбор като Литекс. Това не е някой селски отбор, който си решава, че трябва да излезне. Това е отбор на Литекс, който е доста сериозен отбор в последните 15 години в българското първенство. Щом така са преценили, това си тяхни решения. Аз не мога да взимам или да преценявам кои са правилните решения за Литекс. Щом са изкарали отбора, значи те мислят, че са правилни ситуациите. Аз смятам, че футбол е за хората. И най-малкото нещо, правилата са такива да се спазват. Когато има удар без топка, е нормално е червен картон. И не виждам какви са претенциите на ръководството на Литекс. Ако имат претенции, трябва да имат към собственици футболисти, които, пак казвам, бяха излезнали на боксов матч и бяха объркали, примерно, спортовете. Претенциите им, че Минев не е изгонен. Да, и Водо Гаджев. Първото, пак казвам, ръководството на Литекс, а и вие като журналисти, вижте ситуациите. На Водо Гаджев ситуацията е висока топка, която е в игра. Дори и да има удар с лакет, е жълт картон. На Веско Минев такива ситуации ги виждаме постоянно. Навсякъде в Европа това са жълт картон. Когато обаче удариш човек в лицето, примерно с ръка, е червен картон. Няма как да бъде. При втория червен картон, ако ръководство на Литекс знае правилата, е дуспи червен картон и нямат никакво основание да напускат терена. Пак казвам, то си е тяхна работа. Крайна сметка, ние сме отбора, който е потърпевш в случая феновете, които бяха дошли да гледат матча, да подкрепят отбора и нормално не са си платили да гледат 45 минути. Смятате ли, че причината за изваждането на отбора е някаква друга, а не конкретно ситуация? Ме интересува ситуацията и не искам да коментирам защо Литекс са изкарали отбора. Това си е тяхна работа, има си правилници, Футболния съюз да ги спазва, защото вече примерно на всички хора ни писна да гледаме примерно някакви дирибейства, които всеки един си определя правилата както си иска. Затова и ЦСКА са на това място, което е в момента. Затова и Ловеч в момента, примерно, защото не са свикнали примерно да свири правилата и си изкарат отбора. И затова и футбола ще бъде на това ниво, защото първо няма уважение към отборите, към ръководителите, примерно между тях си, журналистите нямат към ръководители, към футболисти и там се получава едно голямо озлобление, злоба и да се стигат примерно такива ситуации, които се случиха днеска. Пак казвам, Литекс не искам да ги коментирам, Левски спечели 3-0 служебно, от това нататък Футболния съюз да си взима мерки по правилници, по закони, какво трябва да направи с този отбор, който си позволява такива своеволия. Левски излезна да играе футбол. Излезна да играе матч, при положение, че имахме доста проблеми с наказани, контузини играчи, имахме 6 човека юноши в групата, ние излезнахме да играем матч. От там нататък ръководството и решенията на Литекс, които те взимат, това не е проблем на Левски. При това съдиите бъдат безпристрастни, господин Иванов. Според вас не могат или не искат голяма част от реферите от това, което питайте ги тях. Ето, вътре са в
съблекалнята бяха на мат, бяхте на мача в Ловеч, що не ги питахте приема дали са безпристрастни? Аз къде знам дали са безпристрастни? Казвам едно, Левски не участва в неща, които да се занимава с съдии, с противникови отбори и с играчи на други, на, на други клубе. Питахме го, Таско Тасков каза, че съди се от нея повлиява на резултата. Цитира. Така ли? Да. Като миниш чист гол, примерно, значи не повлияваш на резултата. Значи много прахуво. Питайте го пак Таско, примерно, дали когато отмениш гол, не повлияваш на резултата. Пак го питайте от моя.